Здравейте, градинари! Добре дошли в нашия канал за хоби и градинарство, в който днес ще поговорим за това как е правилно да разположим лехици в нашата градина. Но нека първо се представим. Аз съм Петър. Здравейте, аз съм Албена и много ще се радвам, независимо дали сте напреднали или начинаещи градинари, нашият канал да ви бъде от полза при отглеждането на вашите зеленчуци. Наистина е там или го махна? А? Какво е това? Това е цветенце телефон. Добре. Гледай си цветенцето сега. Надяваме се, независимо дали отглеждате храна за продажба или за собствена консумация, или за да зарадвате близки, роднини, приятели с прясно отгледани зеленчуци, да помогнем на всеки от вас да вземе решение по един много... Да вземе решение. Да вземе решение, най-просто решение. Добре. Как да разположи лехите в своята градина. Да вземе решение как да разположи лехите в своята градина. Кой преди това какво казах? Не знам, нещо тътара. Ма ще режеш? Ще режат. Това видео ще бъде много полезно за хората, които тепърва започват да отглеждат зеленчуци и да правят своите градини. Но дори да сте го правили вече, не е късно да промените нещо за следващия сезон. А в интернет навсякъде ще намерите информация, че правилното разположение на лехите е от север, всъщност от север на юг, което е доста логично от гледна точка на огряването от слънцето. Слънцето изгрява от изток, лятото в сезона върви нагоре и залязва на запад, което ви гарантира едно много добро огряване на вашите растения през целия ден. Можете да намерите информация също така, че магнитното поле на Земята оказва влияние върху вашите растения и заради това се разполагат север-юг. Дори да оказва влияние върху растенията, в което не се съмнявам, наистина много скептично се отнасям към въпроса, че това оказва влияние върху разположението на лехите. Важно е да уточним, че има огромно значение в коя точка на планета се намирате. Например, ако сте в северното полукълбо, сте доста на север, слънцето там през сезона, в който се отглеждат зеленчуците, е доста ниско, значи изгрява от изток, обаче минава доста ниско и залязва на запад. Тогава наистина от съществено значение си разположите лехите посока север-юг. Ако сте близо до екватора обаче, слънцето е доста високо и това не оказва кой знае какво влияние, т.е. значимостта на разположението на посоката е по-маловажна, ако сте по-към екватора. Ние тук сме в умерените ширини, слънцето е достатъчно високо. Да не забравяме обаче, че посоката на ветровете и въздушните течения също оказват влияние върху вашите растения и трябва да се съобразим с това. Например, ако живеете до морето, имате малко оранжерия, а както знаете, на морето има въздушно течение от морето към сушата или обратното, зависимост от в коя част на денонощието се намирате, трябва така да разположите оранжерията, че да осигурите много добър въздушен поток вътре в нея за растенията. Така че трябва да я разположите в посоката на движението на ветровете и теченията, независимо каква е. Всичко това се отнася дори да не живеете на морето, разбира се. Просто се уверете, особено ако имате оранжерия, че осигурявате достатъчно добър въздушен поток вътре в оранжерията. В една оранжерия растенията получават достатъчно разсеяна светлина, така че движението на въздуха вътре между растенията би трябвало да ви бъде приоритет за посоката, в която разполагате оранжерията. Върнем отново при отглеждането на открито. Има много странични фактори, с които също трябва да се съобразим, когато си създаваме лехите. Един от тези фактори е сянката. Има много неща, които могат да засенчат части от вашата градина, например дървото зад мене, или ограда, или стена. В този случай също трябва да се съобразяваме с това. Най-лесният начин всъщност е да разположим в сенките тези зеленчуци, които наистина ще се чувстват добре, когато се засенчва
части от нашите лехи в различно време в денонощието, през деня по-скоро. Например, различни видове салати, лук, кел, манго нямат да имат нищо против, ако са засенчени в определени часове, докато, например, домата много обича слънце, той трябва да е постоянно на слънце. Например, тази лека, в която има маруки, сме ги сложили тук, защото се засенчват в определени части от деня. Най-топлите части на деня те са на сянка, което означава, че ще ги гледаме по-дълго време, в жегите се чувстват по-добре. Нещо много важно. Всичките тези неща, за които си говорим, имат значение единствено и само ако градината ви е на равен терен. Ако теренът ви е наклонен, забравете, това няма абсолютно никакво значение, каквото сме си говорили. Значи, ако теренът ви е наклонен, винаги трябва да разположите лехите си да пряко на наклона. В тази ситуация, ако не си разположите лехите напряко на наклона, рискувате при силен дъжд или при поливане по-обилно водата да изрови корените. Много голям плюс на наклонен терен е да си направите повдигнати лехи и да ги изравните водоравно. В тази ситуация, ако лехата, например, не ви сочи посока север-юг, е добра идея от северната страна на лехата да сложите по-високи зеленчуци, а от южната страна по-ниските. Така, когато растат, високите няма да засенчват ниските. Например, може да сложите от северната страна на лехата доматите, в ниската страна да сложите ниските салати, лук, чесън, репички.